Добре. Не ти видя ли логото? Как излиза Studio Flux? Да, да, да. Яко е. Продукция от всякъде. Оператора вече смъкна, мога да започна. Здрасти, брат! В последния епизод на Backstage за сезон 1 съм поканил Поли Неткова, моята много добра приятелка. Още от времето, в което учихме в Надфис, тя също има мощен YouTube канал, режисьора на мега-гига продукцията Без бюджет. Румен Русев е до мен. Румба, нещо така за изпроводяк да кажеш на нашите зрители? Братле, в интерес на истината се получи един доста интересен формат. Мисля, че трябва да кажем на публиката, че това нещо, всичкото от белия лист до финалния продукт, ни отне по-малко от половин месец. Браво! В интерес на истината. Абсолютно прав. Да. В смисъл, аз лично бях учуден от себе си и от тебе и от цялата тази ситуация. Доста бързо се организирахме и се получи едно доста готино нещо, хумористично, образователно. Всичко си има деца. Така е, къде видя образователния елемент? Ти ще ми кажеш малко така, след като спрем да снимаме. Аз само да допълня. Ако някой иска да подкрепи канала ми, може да си купи от моите кейсове, тениски, включително да направи един месечен абонамент в сайта Patreon, така че да стане мой личен патрон с сума близка до неговото сърце. Поли Неткова отговаря на вашите въпроси. 20 от най-адекватните от тях за последно. Какъв кадър, какъв поглед над нещата. Здрасти, брат! Днес реших да ви срещна с една моя много добра приятелка, която обаче не ми е само приятелка от YouTube пространството, а също и от Националната академия за театрално и филмово изкуство, къде сме в един випуск. Представям ви моята любима Поли Неткова. Добре, много зрявам те видяла. Къде ни каниш? Заповядайте в офиса на нашата агенция. В офиса на нашата агенция идеята беше да ти гостуваме във вас. Така и да покажеш къде спиш, къде ядеш, къде ходиш по други нужди. Да, така е, но най-хубавото нещо, което правя е да работя. И така, да работиш. Че, това е най-хубавото място за работа. Тук ли работиш? Тук снимаш нещо? Само днес, да. Заповядайте. И само сега ще ни покажеш. Заповядайте да видите. Заповядайте в моя мега професионален офис за днес. Човек, продукция, бе, зелени екрани, тук работи. Да, скъпа продукция на свръхчовеци. На свръхчовеци? Да. Аз помислях нещо, CGI ще правиш, матрици, това онова. Други документални поредици, не. Не, добре. Поли, готова ли си за нашите 20 въпроса на моята вярна YouTube аудитория? Много съм готова, да. Хората много се чудят. Развивал ли си някакви психически отклонявания, отклонявания при толкова много изиграни роли до сега? Първо, те не са толкова много все още. Колко са? Не знам, не съм ги броила, но със сигурност съм и малко. Да. И не, надявам се, мисля, че съм се съхранила и не се отклонявам. Така мисля. И успяваш да преформатираш емоцията през ролята, така че да не поводееш. Да, мисля си, че всяка роля идва в точното време, за да ми даже обогати вместо да ме отклони. Ако имаше машина на времето, с коя известна личност би искала да се срещнеш? Със сигурност със Салвадор Дали. Защо със сигурност? Имаш голям избор. Ето тук можем да покажем даже. Сталин, Хитлер, всякакви неща мога да ти дадат. Те също са много интересни. Да седнеш на една маса с Чичо Сталин. Да, бих научила със сигурност много, но Салвадор дали някакси е успял да подчини света на себе си, това много ме впечатлява. Мен много ме впечатлява това диванче тук. Въобще не сме го режисирали, аз да седна в този момент. Заповядай, седни, аз ще остана права. И да те питам нещо много важно също. Кой е любимият ти стил музика? Хип-хоп. Хип-хоп и Салвадор Дали. Точно така. Хип-хоп, Салвадор Дали, като растях, всъщност много слушах Тупак и това ме оформи и сега просто харесвам хип-хоп. Ти си един такъв квартален бандит. Да. Това мога да кажа. Коя книга четеш в момента? В момента чета Пътеводител на галактическия стопаджия и може би това е бъдещата ми любима книга. Това въобще не ми харесва, трябва да ти кажа. Ами, не намирам никаква взаимовръзка. Може би трябва да дадеш втори шанс. Та поле аз да продължа с кръстосания разпит тука. Продължи. Кои неща ти правят добро и съответно лошо впечатление в един човек? Добро впечатление ми прави, когато видя, че някой е амбициозен и има цели, които иска да постига. Иска да прави нещо. Не го мързи, става и тръгва и иска да прави нещо. Това е много добро впечатление. Ти захранваш ли се от такива хора? Изпиваш ли им емоцията като един вампир? Не. Обичам да ги подстрекавам, т.е. да ги
да ги съпортвам по някакъв начин. Да. Обичам като видя такъв човек, който има цел, която иска да преследва, който става, работи, прави, има идея, обичам да го надъхам още повече. А лошо впечатление какво ти прави тогава? Лошо впечатление ми правят хора, които мрънкат. И то не самите хора, а акта на мрънкане, на оплакване, защото ми се струва, че просто тези хора не си харесват себе си, живота си. И като използват лоши и негативни думи, ми прави лошо впечатление, защото това е избор, който всеки може да вземе. Да, и въобще, как оцеляваш в държавата, наречена България, аз не знам. Гледам да не се оплаквам от нея. Как успяваш също, аз не мога да кажа. Другия любопитен въпрос. Как реши да станеш водещ в Като на кино? Така е поднесен, че най-вероятно ти си станала една сутрин. Сутрин и съм си казала, защо не стана един водещ Като на кино? Отиваш, добър ден, добър ден, искам да съм водещ, да. Заповядай. Къде, къде давате? Може ли един водещ за мен? Да. Ами извъндаха ми всъщност и ми казаха, харесваме работата ти, искаш ли да водиш рубрика, само единствено за кино. И аз откачих от Кев, защото киното ми е една от най-любимите теми и естествено се съгласих. То много готино звучи, трябва да ти кажа. И са и много свежи и така интелигентно поднесени. Ти знаеш как никога да не избавнееш, ако мога така да се изразя, да свалиш нивото на емоция, да избитовееш. Да, благодаря ти. Включително. Това е моето мнение, много нали? Много яко. Имало ли е момент в живота ти, в който ти си имала голяма промяна на твоето мислене? Да, един основен. И обичам да, дори да, да си мисля, че тогава все едно съм се преродила наново. Имах много голяма депресия след като завърших надпис, още докато завършвах. Да, гепи, аз. Да, зная. Моята беше едновременно житейска и любовна. Голям крах, в смисъл дъно. И докато се мъчех със себе си, реших един ден, че ми е писнало да се мъча и почнах да се изкарвам. Все едно като барон Мюнхаузен. Се хванах за косата, за косата. И се издърпах. Да. Сама, без опиати, да. Без медикаменти. Не, тогава без, да. Браво. Да. И, някои хора не успяват. Я ме разходи малко тук в офиса. Да ти покажа офиса. Да, хайде. Ако може. И какво поли тук ме развъртя навсякъде в този офис? Защо сега трябва да се гледаме очи в очи? Не разбирам. Това, чефо, е мястото за сериозна работа и сериозни въпроси. Ти ако знаеш колко сериозни са следващите въпроси, направо няма да повярваш. Готова съм, давай. Коя зодия си? Зодия Дева. Асцендент Риби. Луна в Близнаци. И аз какво да направя? Питаш ме, отговарям. Мамка му, добра си. Има ли пингвини в Африка? Да, всъщност, чефо, има пингвини в Африка. И те са застрашени от изчезване. Затова, хора, рециклирайте. Те черни ли са или бели? Черно-бели. Пиеш ли ракия? Не, не пия. И те ли е срам? Никак. Гордея се. Ние нямаме нищо общо. Противоположностите се привличат. Какво мислиш за веганите? Хуманитарна кауза, която уважавам. Малко крайна, но кауза. Не го ли намираш за малко извратено? Не, всъщност го намирам за доста обичливо. Скубиш ли си мустака? Дори не ми е хрумвало, че може да имам мустак. А защо на моя YouTube потребител му е хрумвало, че имаш мустак? Това говори само за твоят YouTube потребител, не за мен. Как ще излезеш сега от тази ситуация? Ще изляза като ти кажа, че навън вали, а ние трябваше да бъдем на пикник в гората. По принцип да, да, ай стига сме играли. Заради това, все пак аз ще те заведа на пикник. И съм дошла неочаквано подготвена. Да, човек, ти си вегетарианка, тук само домати и краставици ще има. Тук има предимно тесто и захар, така че хайде. Ай, хубаво, нави ме, от мен да ми е. Айде, сега ти трябва да ми помогнеш. Ама наистина ще правим пикник тук, ние така ли? Ние съвсем истински правим пикник, за който се бяхме разбрали. Да, ама се разбрахме навън, не тук в офиса да ти опъваме на баба ти одялото. Точно така, но ние сме професионалисти и работим с каквото имаме. Каква мека почва, много добре. Какво да. Си донесла сега? Сега. Специалната ми кошница, която търсих дълго време. Специалната вегетарианска кошница. Да, в нея има чай. С ром. Без ром. Има две чаши за мен и за теб. Оператора ще стои. Оператора може да ползва едната, аз ползвам тази. Добре. Имаме, за всичко съм се погрижила. Добре. Имаме три круасана за нас тримата. Супер. Имаме още круасани. Специалните ми круасани с ягода. Малко са ми. Ако ти е малко захарта, имаме и корабийки. Да. Освен това, понеже трябва да сме хелти,
имаме и ябълки. Къде е протеина в цялата история, бе, човек? Никакви плочки не мога да стане от това. И това, с което най-много се гордея, чефо. Пръшки! Любимите ми шоколадови бомбони. Ето сега ги оставям на централното място. Добре. Пам-пар-бам-пам-пам-пам! Ей, много ефектно. Ана, здраве! Следващия път, ако може, с ром. С ракия. Евентуално. Чай с ракия, човек. Направо. Гати как избухваш някой път. Балканска мама. Много избухваш, честно. Да, аз почвам да си хапам, обаче, защото съм гладна вече. Заповядай тези ударни калории. Иска да те питам, ти ако можеш да си дадеш някоя роля, каква би била тя? Роля, от която нещо зависи на сцената. Роля, която променя сюжета. Роля, от която нещо зависи. И искам да играя неща, без които проекта не може. Тоест, проекта не може да се реши от тая роля и да не е просто е така някаква роля, а да ти е искаш, важна. Ти искаш да колиш. И да беся. Да бесиш, искаш и геймченджера на представлението. И с най-големите балсамаци монолози, нали? Няма значение колко... И всички колко... да гледат тебе. Няма значение колко текст имам. Просто да, ме, да бъде такава, да запомниш се. Поли, ти ако не беше станала актриса, какво ще стане от тебе? Ще ли стане нещо? Не питам, не знам. Не ме разбирай погрешно. Съвсем правилно те разбрах аз. Слава богу съм станала това, което исках като малка да стана. Актриса. Но, може би ако не бях, ще да се занимавам с нещо свързано с български език, литература, история. Нещо такова, някакъв редактор, писател, художник. Извинявай, че ще прекъсвам, мисля тук натюрморта да ти го разваля. Давай, действай си. Колко имаше на матурата? 6, 5 и 98. А, мамка му! Мамка му! Имам 5,93 аз. Ми... Ти си пълна. Слава богу, оценката не показва това. Много сухо бе. Ами, какво направя? Вземи си тук шоколадче. Ай, ще взял. Вече на въпрос искам да те питам. Поли, всички актьори биват питани с как това нещо. Как се учи текст? Не, това е второто клише. Другото е, дали актьорите играят и в живота, както те играят на сцената? Мисля, че всички хора въобще изцяло постоянно играят. Но интересно е, когато актьор разбере, че играе в живота и започне да го пречупва и да го отмахва. И тогава почва да става по-автентичен, това ми е много по-интересно. Не се сещам веднага, просто моментално за думите на Шекспир. Живота е сцена, всички ние сме актьори. Само дет ние сме слабо платени актьори все още. Но... и сме на пикник в хола. И не сме мечки. Все още. Все още. Коя ти беше най-трудната роля до тук? Имала съм такива, които са ми били особено лесни и безинтересни. Но тези, които са ми били интересни, са ми били еднакво трудни, слава богу. Чакай, че почваш да ме отговаряш като политик. Да, малко по-конкретно. Какво си играла? Къде си играла? Тук започваме ги въртиш като министър-председател. Ами, добре. Играя във Варненския театър и там има една роля, която наистина ми беше много трудна да разбера какво иска от мен режисьора. Слава богу, накрая мисля, че разбрах. И той самия каза, че мисля, че съм разбрала. На какво беше тази роля, кажи? Ами, ролята на другата жена. Другата жена? Така се казва. Другата жена в представлението Телефонът на мъртвеца. Докато разбера, това беше първото ми сериозно предизвикателство след надпис и докато разбера точно какво иска да от мен този нов режисьор. Много ми беше трудно. Плаках, депресирах се, но пък... Извинявай, че ще го кажа, Поли, но това другата жена много ми звучи като третия храст. Бъркам ли? Не. В смисъл бъркаш, да, бъркам. Не беше такова, да. Имаше си текстче. Много хубаво монологче, но с руски акцент говоря. Да. Ладно. Да. Коя е най-нелепата ти случка в живота? Не знам, може да си повръщала някое такси някой път. Или пък да... Господи, ти с мен разговаряш, всяка случка ми е нелепа, всеки ден ми е нелеп. Имам една ужасно срамна, с която няма да я разкажа, само ще кажа, че включва басейн. Изпика се в басейн! О, не. И върших трудни работи в този басейн тогава. Това е велико. Въпреки, че не опочняваш, но аз се досещам вече. Много добра история. Дълга, напоителна, разказвала съм я на много близки хора, всички се подпикават. Това е коронната ми история. Бях на 5, мисля. Това не съм го опитвал.
И благодаря, че ме нагости с този изключително сух круасан и вегетарианският ти пикник. Много ти благодаря за гостите и че ми яде вегетарианския пикник. Направо ма съдра, честно. Имаме обаче още няколко въпроса за теб. Кажи. Не са моя естетика и така моя характерност, ще ти ги задам. Колко пари даваш на месец за грим? Има месеци, в които въобще не си купувам грим, не съм го смятала. Като си купя нещо, го изхарчвам до край и тогава си купувам ново. Аха, горе-долу, така като парички. 2-3 лева. 2,50. Какво е това, бе? Ползваш ли, човек? Всъщност ползвам доста добри неща. Добре, не ме интересува. Реклама. Абсолютно не ме интересува. Не се вълнувам. Коя боя използваш? Коя, как беше? Кой номер боя? И между другото, въпросът е от мъж. Вау. Ходя на фризьор всеки месец и се доверявам на нея. Тя смесва няколко различни бои, блондори, оксиданти и неща, за да направи оранжевото, което ми харесва, което не е това в момента. А, значи не лучкаш абсолютно всеки път? Не, тя съвсем методично си работи, аз просто и се доверявам. Нямавай да не се доверяваш на всеки. Не знаеш ако път какво ще излезе. Проверена ли е? Много мистериозен последен въпрос, магически. Каква е голямата поука от така известната поредица за Хари Потър. За мен е специално лично? Примерно. Ама тук не ми лягай тук лукуми. Лекичко, така. Искаш ли да ти отговоря както аз бих ти отговорила? Да. Дъмбълдор го казва в първата книга. Казва, че човек винаги ще се чуди и тързае за избора между доброто и злото. И това, което избере, винаги има избор. Това, което избере, го прави такъв какъвто е. Тоест винаги имаме избор. Това е 10 точки за Грифиндор. Само това да кажа. Браво, браво. Поли, супер си. Благодаря ти. Измъчихме ли те? Не, беше ми много приятно и ти пожелавам чао. Ай, чао. Пожелаваш ми чао. Да, пожелавам ти чао. Отидеш да правиш тази кошница. Да монтирам видео. Е, супер, много си луда. Чао. Румба, беше ли снимал ти пикник в хол? Кажи сега като един виден режисьор-оператор. Бетле, точно пикник не съм снимал, други неща съм снимал, обаче... Какво си снимал в хол? Е, сега, айде като споем камерата. Кастинг кауч си правил. Кастинг каучинг. Хора, това беше първи сезон на Backstage. Беше истинско удоволствие да срещна тези 6 личности, да работя за първи път в живота си с момчето до мен. Намирам го за изключително кадърен и намирам тази възможност да работим тепърва заедно за много привлекателна и изкушаваща пък сезон 2 да предстои, а? Сезон 2 на това реалити, може и други реалитита. Напишете в коментарите кой бихте искали да поканим отново за сезон 2, така че да зададем вашите 20 най-адекватни любопитни въпроси. Последвайте ме в социалните мрежи, последвайте и Румен Русев. Аз съм Чефо и това е за последно. Това е каналът ми, Чефо. Може ли аз да го кажа? Айде, давай. Айде. Моят труд за вашия кеф. Чефо Попов. Става. Айде си ходим. Тя, аз го объркам. Нищо, не, става. Дай да вървим вече. Тук операторът си снима столчетата, нали е драматично така? Да, отсам. Е, скига как хубаво стана. Браво.